Life's... I don't know. Та через мене, люл! Просто ти кажеш 20 кек, як ця помпа тут прив. Ми... Как се прибих? Много добро ме, то сме избрали обаче за къде да се пазим. Ето аз тебе поне те пазя, там и за това. Пиши, че сме лайв, да ева. Сега че разберем. Мраза. Но събскрадвам ли си ми към канала? Не. Еба ти пич. Тук канал не ми е ясно. Ми развивам си, имам трима на такива трима събскрайбера. Да се усирам от пардене. Ева ти пич. We will all share in this party. Hold out as long as you can. Я чак, сай. Играем. Имаме и звук даже. Верно? Да. Нещастие! Даже си записан в стрима си. Как се усираш? Нещастие! Ха-ха-ха!
kutajte, kunje, pucajte. Bate valut, jes, da, još nam pluskam. Кога страх без мана? Откакто почнахме да идва тяхна стока. Дойдоха... Как бяхте? Инкасаторите. Инкасаторите, бъдо. Бате, как им ги изтоварвам тия стрели на главата, направо се спуквам. Аз изтоварвам аз на главата. Едно смението. Ние ги закачвам на шишове да се пълним. И аз къде се фърлих да се... Раз, полички. Хора, аз се фърлих, че не. А, но я сам поднал ли? Улик, да видишь. Ладно, бомба, заяпа, да. И фарлиха ти поезд, че и... Приключи куца. Бензин е мърщен тук, да. Айде, айде да си не пишу. Айде, да ги с арените, с това. С тия нейните спори, тя вече сигурно е пребила 1 милион. Абе, така. Вижда, не съм погрешен. И 50%. Ето на клавиатурата за клиент. Добре, няма ти спам. Моля? Няма ти спам. Бакам те чух. Няма ти тия станцовете, ето да ти правят комбото. Мога да си направиш там по мишката, евентуално. Да, да, аз там не давам бата. Аз не имаме гол, че ти. След малко ще накажа мишката ти и ще си мичиш. Пада батерията на капаницата. Ето на яна мисълта. Няма да ходим вземем аз кап. Кво вземеш? Кабелак. И не е лошо като идея.
Имам 15 нишката. Да, папа. Добре, че имам 299% magic damage. Е худо, че все още ги ланшотвам. Ако не е друго. Да, е по възможност, ако може да не пада ми от мапа, ще стане най-добре. Това е редовния номер. А така човека би стане мапа на тема. То как го посрещнах? Exynos бе, Exynos Stronghold се бълха тия дети, взимаха маната. Вече ми се повръща от него, заклевам се. Виждане ти е. Някакви интересни награди до сега даде ли ме? Не. Ама вади ме реликвията, знае ли се? Не друго, поне вадим реликви. Другото четах, че тая титанията, тая дето
бухата в мен. Бивам много яка. Окей, ето на сега. Еми, бате, той на най-добрите случване, не дали знаеш. А, в тия време. А, бе, той не ми се случва. Ха-ха-ха, той къде ми се случва. Значи, имай направи, че ти си винаги си бил човек, който умираш. Няма значение дали ще бъде... Да, ама на края на дедина се прибираш, че смивка. Айки, че си прибил с хубавето на рот. Би, не на мустарядката, по принцип нямам такива опити, че... Так, мустарядката е едно, тук да е Monster Hunter, къде ви е Great Sword е било? На гърба ти е! Това не е Great Sword, ай не мога да няма го Triple Charger, ама. Има го, имаше там на един от стенсовете, имаше такъв Triple Charger. Не, а тук няма, само ме смалаш колата и... Стига само я до сладече, така ти... Пърпачу мапа... Режи ти. Без малко да падна. Чакай, че ми мина ръката през главата му. Ма не беше това. Значи аз предлагам да излезем от тук, защото е много малко това. Ами то не е какво се почне. Много е малко... Майко, 53-ти лева, не мога го свалим. Къде? Бате, изхъбих сигурно 40 патрона в него. Къде го? Ей, сега да ви минавам само с клюк на лайчето, дай какво става. Виж? Виждам, да. Давай, че си пътя, нали да? Там са 12-та бата, я пускайте ги тя, бе. Да! Окей. Ай, почнахме да изнемогваме да ева. Не. Не, по-скоро аз ние изобщо не сме били тук за едночасова работа. Значи в момента в който се извада... Значи аз не забравя, че съм играч от класа, имам Хинко Прайм. Хинко Прайм. Нещо. Питаш, хвани и дигни галатинката на Айхът. Като ли ще го спрапаме? Аз имам галатин и той ми е дигнат. На мултипликатора ти казвам. Напри го на 12 и ще виж. Ще пада с поглед. Погледаш го на кривите. Сега ден ще му дадеш. Край. Включва. Значи не забравяй, че когато ние играхме бяха на мода това. На мода бяха
Меле, а, не меле оръжията ми тия. Да те пуца с тях. Вдигнеш на 12 табата и само ги поглеждаш. Аз къде да се затиклих в една от стените. Аз си играем с хихо прайма, брато. Това си е класика в жанра, оръжие. Откъде бе? Е, бате, Вадо обикаля мапа. Няма противник. Достойни за неговото чешене. Тук ще пусна такова за мана, където са. Не, не ми трябва, аз мога да пълна маната сам. Без да ми трябва това за мана. Чув ми е героя, жертвам кръв за мана. И аз затова имам такива ги нашишвам да си пълна ми кръвта. И като гледам, честно казано си на много кръв. Не съм нашишил никой. Трябва ми някакви тежи. Ти вършиш работа. Това ще върши повече работа. Тогава по-добре ли, Мартин? Изобщо не те гледам. Да, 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 вижди. Окей, гъмбо. Не, гъмбо, да. Значи истината е, че трябва да снимем заедно. Истината е, че... Придоха екстимус. Нали нямаше проблеми, бе? Дойдоха Ексимус, те са с този торна с демиджа, където ако ги държиш и не си връщаш на тебе демидж. Федераш. The spores have almost desaturated the atmosphere. You need to get out of there. Аз имам да пускам тако. Да, няма да е бе. Life support activated. Да. Ей, кино. Ела тук при мен. А, ти при мен. Хуй, намерих ти преди.
Вата, направо се строшвам. Добре, че още ме е жив този кариерчето. Абе, ще ме бие много демиш на тия. Ми май... Support has arrived. Saturation is nearing critical mass. After that point, no amount of life support will save you. Otvaram. Life support has been replenished. Ти си дал тоя waypoint? Не, му се опитам да се измъкна. Това е за оборонна тема. Ето. Гле! Спанах се направо, буквално се спанах. Ще трябва да отвори някой такова. Аз също не съм готов за такова. Life support has been replenished.
Мята направя пак дъждопрастия. Delivered another life support capsule. The spores have almost completely saturated the atmosphere. You need to keep it there. Майко, виж на колко, на колко такова е това, бе. Изнасяме се, бързо. Лошо. Само 33 минути стрим, ама дреме ти потник. То направо е поломил све. 1962 кила на пръв. Ба ти пича. Мама, викаш в YouTube, а? Там е. И? Как да го търся? Как вика да го търся? Как да се търся, яка? Как вика се търса, ще ти пратя. Че аз го питах, то пичака дали иска пак. Ама ти иска пак. Значи малко този път ще отида с някакъв по-добра. Ами няма хвойме на тази мисия пак. Не бе, отиваме на Войд пак. Да, на тако, да вадим релик. Аз тук имам мисии да включвам, аз ще иска се разхожда. Да, хоме ги тулузим, да, да изкараме тако. Суцю. Ха. Ха. Клевър with the round. Това ли беше? Да. Не, сега ще ти прат тако. Ще ми правиш. Ето пратих ти го. Оп!
ne? To pa vse fraske. Така почва кличето, сей фаска. Не, това е лайв, той за момента ти го дава, какво се случва в момента. Alone tunnel operative is raiding this check for supplies. You are here to distract the enemy. Trigger the... Айде се гледам на двете ме. О, даже още някакъв пичага. Еее! Май точно на това един час няма да мога да направим. Беше трите, които ти избрата. Моля? Да не е това тук, където е секирин. Той ли е избра или? Да бе, това направя сте ме пристал. Тук ще ни скърчат, я как съм дължи да си фреймор. Е, нали ти казах да си вземеш нещо по-сериозно? И както пак много не си играя. Пак ми е песата си игра. Орокинга. Опа, нека е си. Ето, път съм доста по-подготвен за мисията. Ела тук всичките и това е. Да, върта се в кръг, аз само се разхождам по земята, мене... Аз съм със стъкло. Аз съм с мирашката, с моите приятелка. Гледай как се стула звукът. Само стой гледай. Гледай се фърля. Айде, дали има зала? Моля? Не знава тук. Бат, стойте на едно место, къде само се разхожат. А, тук е. Чакай, мога да намалим аудиото, дева. Това букулки на тебе ли ти говори? Давай след малко се покажа, го прекършим и това е. My brothers, did I not tell of this day, did I not prophesize this moment? То нека до колмена май се ражда. Нещо ми светка екран. Его е.
Gotcha. Но кон кристалл. Он бързо го паднава. Бързо приспад. Е, какво не мога падне, аз съм с якото оръжие. То с опти корчето! То се тропирава. Или с опти кора, или? Не, аз ако бей с опти кора, добре ще. Значи някой пичава, който и той знае за какво е тук. Critical. Life support activated. Валю, аз ти казах, бате, вземи си нещо, напри се не като си. Хората. Да, да. Не си. Да, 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 да. Е, на стрима го има, брато. Да, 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 точно. На стрима го имаш, виж, че не си. Не знам колко време ще мога да издържиме дело. Пали, ма. А, ти, бе. Ми не те чувам. Не, аз ще изгледам. Сентинелката ми умрел. Нещастие!
Нищо не събираш нищо. Не, ама патроните им почват да падат осъзаем. Не се чуди шо, нали? Нещо сме слаби тук, да ми се струва. Добре, някой няма ли да го отвори това? Играте ли си още? Вало? Да. Да. Слаш? Мам. Мам, по. Не те виждам, не съм с тебе. Ето. Играеш там, бо. Да, бе, тук съм още. Е, той то умре. Той нас няма. Виж, само двамата. С мен е то. За царината. На това му кам, че прави 15 минути или... Да, че остана още 2 минути останаха. Да не губиме наградата, готината награда от ротация Б. Ти още ли си с групата за Соня, печели? Да. Yeah.
И викам да направим дели това. We will all share in this bounty. Hold out as long as you can. Как мислиш? Another life support capsule. Survival, biodefense, exterminate. Ну а. Critical life support levels. Extraction is your best option. Хм? Да. Не да чух, повикаш. Айде. Делито правим. Какво е делито, я го бе? Ха, но... Тема в Войд. Поне ще бъде бързо. Че само да си направя това оръжието, че нещо не би изправил ния демич. Не ми трябва, това трябва, но друго ми трябва. Какво си с вирал днес, газ? От какво се правиш и вирал, бе? Газ и нещо си. Газ и нещо. Тоа, така ще тепна! Скот ли се правиш? Не магнетик. Файер, радиация. Нещо беше токсик и електристик. Токсик и електристик. Ба, то още туза. Корозив. То с такова ли си биеха тия, бе, Дева? Чай да хубаво видя. Гранир. Тие там беха гранири, нали? Нали? Да ги бъркам нещо. Не видях. Не. А, Орокин бе. Добре. Недостатъчно сканиран. И аз фанах то... Деце с... Розовлятка. Всъщност с вирала. Или с корозих, или с вирала. Аз имам корозив. А вирала от какво се правеше? Ела и ме застреле. Слъгън ли се? Това е радиация. С голд, магнетик, с токсин, корозив. Не, май беше с огън нашата работа. Давай ми. Не. Голд и огън. Бласт, не.
надявам. Кво ти трябва? Вирал? Код и Poison. Corrosive, Electricity и Poison. Чай да видя пак какво беше май. Това дето са двете... Не, аз ги гледам в момента. Кво ти трябва? Полшенките деца. Това е едни две полшенки. Вирал. Код плюс... плюс Poison. В момента го гледам. Добре. Вирала ти е Gold и Poison. Poison... Corrosive бе, брат. Corrosive, Electricity и Poison. Чай пак да ги видя тия глупаци с... на какво не понасяха дева, че... Майко, хората ни гледат в момента в стрима, може би, и ще ни се спукат да ни се смеят. Те виждат мене, само ме чуват. Да, няма като говорим, простотия. Да. Така, скъв демидж са тя. Радиейшн. Огън и светкавица тя радиация. Радиацията... Значи трябва ми двете полшенки, където са. Това е... Трябва ми корозит и вирал. Ало и са гръмни. И двете са ти с токсин, двете са ти колти и електрици. Двете са с ток? Не, двете са скоро с Poison. Вече си избираш с какво да бъдат. Токсин и колт са ти за вирал. Токсин и Лайтнинг са ти за корозия. Еф. Чай са турим да има. Енста. Само ми кажи с вирал ли да ходя или с това другото. Ти изпреш това ходи. А че ме избирал? Да. Те тия съм ме набирал. Абе, то не дойде ли бе, Дайва? Не. Добре.
Каниш ме в твой кораб ли, Бедева? И черен екран. Трагедия. Ти видиш ли нещо, бъде, Ева? Ти виждам. Аз нищо не виждам. Я, мърди на лево, надеж. Мърдаш? Мърдам. Да, движиш се. А, интересно е, че аз нищо не виждам. Направих нещо, не знам, май знах от партито. Да. И сега стана това, което очакваше. Почна мисията. Аз ти си се към пъти. И... Направо влизи, почва ги и ти. Отделно ви кша. Почи се такава. Не знам, моята тулческа все още си ги свали от първи път. Това те са ниски лева ли? Аз ти говоря за босове, попред, за босовете, аз не ти говоря за тия. Айка ти теба. Да не говорим, че все още карва тоя безбройния демейдж. Значи аз ти, ако ги разбера къде се разпръснали, ще... Ще е много добре, тия глупаци. Значи, една минута... На мене даже ми блокира това. Некъв е бах ти лаг удари. Аз си чух, че съм само за присъствие в това партия. Знаеш, като ме. Ама обаче има лагата да си ебе веко. Ма
Май то, дето лагва, го изфърли гната. Някакъв пичага има 700 пинг. А! Добре, но само кой играе. Се чудиме защо. Къде гледа пинга, бе?
Добре, ние сме готови с пръстите. 6 секунди. Време, което ще ти се разпада ли пак, защото му ще разпада? Аз може да ги свърлям, аз излизам. Аз не му игра с такива с спин на 9000. Как бе, не те искам бе, бате, дай ми качай сега. Право си дал, бро. Абе, чай да ти кам новина. Днеска ставам. И? Дебелан, и Дебеланко пак пише. Аз съм сам. Това Михайло направо ми е бабичката лене на всичките. This is a mobile defense mission. Елате, колко е добре да играеш с хубав пинг. Добре, бе. Гле. Ще убия по 10 демидж, бе. Защото с enchantment defense. Ето, няма ли го дигнал, е? Те двама са препаднали тук. И аз умрех. И ама аз пазим. Лъл. А има някаква словичка тук. Или си? А? Или си със словата? А. И фрощи си имаме. А, да, има и такава. Царка. Какво има? Меса, бе. Да, в патлаците. Ма, оп, аз припаднах. Да, а там са па яко пале. Пак е да.
има някакъв бомбардър. Да. Бардер. Location reached. Drop pin and defend our position. I'm in it now. This will take a moment. Бат, ти луци, тия направо ме пръскат, бе, бат. Знаеш, кога ще дигна пак помяра, никога, бе. Това место е бахта под копене. Няма я, бе. Словичката е тук. Това известно време забрави да ги словам. Те за това ни изкърчиха така много брутално. А те аз с 100 корузи в сено и гаделичкам. Те, защото имат як енчант на токсин. И то де факто все едно не ги биеме с... въобще с... Ай, тук аз ще ги пробвам на корозив. Energy reduction, знаеш. Да. Operator? Is that a pun? Ма, ще сме само ние, но... Трима сме. Ма то Флунк е дънк, като гледам 9-ти ранг. Май ние ще трябва го носим. You
Това не че е нещо ново, да. Търме нещо. Лъле. Забрах, че тук е Energy Reduction. Лъле. А как припадат сега на корозив, а? На корозив нещо не сте ми силни, ми се струват. Май тия точно на корозив трябва да се бият дева. Стига енерджито да ги пласкам. Ой, не. Transference still holding. Как падате бързичко. Високо статус ченс. Диман. Няма енерджи редъкшън ето. Broken. Well done. Now get to extraction. Ай, там ми даре на мене. Е, на всички ми го е дал това.
Не, беше дал Ендо да има. Наме? Не, с нея ще мога да си изкараш Ендо. Да, знаеш колко има тази статуетка? С тая. Много. No. 10. Същото мене. Десет такива имам. Значи имам 34500, имам 3 статуетки от тия деца по 2700, 2 статуетки от тия деца по 1750 и 2 статуетки деца по 1500. И няма ти кам колко... Аз знам, аз реликви. Теме и реквием. Реликва вече. Абе, ти в някаква гилдия си ме поканил. Да. Става ли за нещо? Става. На каква мисля ще ходим сам? Тачка. Remember the old war, operator? Ordis seems to have misplaced those memories. Мисия на мисия, малай си мисии, тяма на Юпитър. Очи бие ме? Мисли, че са грани. А, корпус, бе? Well put together, operator. Now get out there and cut down the and make the Lotus proud. С радиация. Това е мисията? И сръбчета.
Оля? Disruption, не знам какво е. Знам, само че е Disruption. Какво е това Disruption? Гледам бая ора са вътре. Oh no, you've caught me. Me and my little partnership. Where's that lotus when you need her? Now, sniff, sniff the trace. See if you can find the cheese. Outgoing communication cipher. Not much of a trick for Odorous, is it? Oh, how scandalous. Alan's system has a back door. Shall we listen in? Oh, more test subjects have arrived, huh? Right on schedule. CT, prepare my amalgams for further evolution. I've baited the traps. Къде си? Дигнаха ли те? Да. Айде. Аз не знам, защото се пръскате така навсекъде. При положение, че става дефенс. Так ли да маре? Стана. Как бе, бате? Това правиш, бе, мале? Мене преди, че по тия новите мисии има такива. Да, пиха малко назад.
routes are connected to a massive stockpile of resources. Just how long is the operator planning to fight for? Е, не. Идем. Гледай само какъв ревард даде. Аре, сега пак ще ги правим. А, хексено не е такъв ресурс ми трябва на мене. Трябва да се бирам. За новите оръжия, да. Не само и за тоя Warframe, къде ти казах. Това от новите квест, а? Да, от новите мисии всъщност. Само ми казвай срещу какви ще се биеме, за да знам какво оръжие да взимам, да ево. Аз не знам защо на мене не ми дава да ходя мисии. Какво не ти дава? Ходя на мисии. Там трябва да съм направил нещо си. Assassination. На кое? Корпус или гранир? Юпитър, пак на корпус.
О, това е то боса, къде ти казах. Е тази котка. Не е точно. Its purpose not yet shown. But what am I? Ah, that's one of the... My father was a farmer. A carpenter. Given light by the world to build for them. A better world. But my family's journey was long. Time began to change their light. Creativity. Pride. A will to live. Да, принц в Персия, така сме. Вече за корпуса съм се подготвил. Да, Брента, мисля, сеща се коя, как се кажеш? Не. Golden wrath came, and after, I was born, a mimic, a spy, conceived to burrow into nests and swallow the pitch eggs of their war machine, the Tor. But when I saw the radiation, I took mercy. Че направо няма да ги бие през бронята. Да, вкарвам индиректно. But in truth, we were both imprisoned in Lua's belly. My light remade by the creators. I became a memory, a ghost. Reprogrammed to destroy my family, my people, my history. Okay. But now I am saved by family. Together, we will overcome the flaws of our light, the gods of our okay, family, merging with them. Like steel, bearing amalgams with the weakness of neither. Не, докъде стигнем, бата он е че изкъртил. Еди, мира, нисим я да изкараме един кул. Ти ако я видиш живата, няма да си иска изобщо да си помислиш за това нещо. А, пак ще и дам да го помириш. Не мисля. Тя да знае какво е, какво може да я изчака. Гле! Гле го е. Хм, още некъм да знае. Та ли е та? Да, вече трима сме. Ей го е боса, да е, това е. Your great power, your great evil, the voice, the void within you. Our ancients still wither at its touch. But have you forgotten, Lua? You were saved. But I was changed. Oh, now you've made it mad. An opportunity, perhaps. Та трябва да го биеш в... Rise, ancient Robololist. My other flesh. Your sacrifice will breed a new way. For a new kind.
По-добре седи тука. Да, става се по-малко и по-малко. Къде трябва да рендосваме? В гърба има ни такива... като железен... като железа. Ето е... ето е тука, виж ли? Да, бе. Това ме е чудено с какво оръжие се бие. Загон. Тиберон Прайм. Да, катери сте на нея и такова. И да знаеш, че са сентинели. Мисля, трябва да дебнеш тук, кога да я такош. Айде умря. Е, това беше. Той печагата е много як, това просто. И от тук ти пада тая Wisp. Ага. И някакъв нов. Трябва едно survival. На купо. Какви си тия по народност? Infestation. Operator, the system needs you. Will you begin another mission? Operator, you have remembered well how the Tenno arm themselves. Mm-hmm.
Къде се гледаха тия комбинациите, бе? Откъде гледаш комбинациите? Тя, като цъкнеш на това за кодеците, даваш му на тренинг, даваш му демидж, даваш на пета страница. Там ти е писано кое, какво става. Да. An unexpected color combination, operator. My sensors are bleeding. Pleased. Има и някакви нови такива. Някакви нови какви? Нови релики. Да, бе, нови. Не, не, напълно нов вид. Нови реликви. Да, мали това ти казах. Не ти говоря за тях и... Да, ясно ли ти казах, има нови реликви. Напълно различни, които ти дават други неща. Куба и там... Exilus адаптер за оръжие и така. Prepare for life support.
Activating it will buy you more time. О, идват за мене. Кажи само кога. Red Veil идват, да. Да, моите идват. Значи ти бе. Амбус отдачава вече.
bug infestation sau ce defection. Добре. То не пристигна ли бе, деба? А, Вале. Кой? Толкова пак. О, продавача. Че правим пристигнал? След това, че проверим. Survivors of this infestation located themselves in safe areas throughout this galleon. Escort the crew to the waiting escape ship. The crew here are corrupt defectors, Grenier who rejected the violence they were created for. Rather than join Steel Meridian, they've chosen a different path, seeking a dream of existence where they would not be forced to commit more atrocities. First group of survivors, find them and escort them to the waiting transport. The infestation is airborne and it's slowly killing the crew. The med boosters scattered throughout the ship are the only hope for survival. Use this comms console to rush out the survivors. Locating more survivors. Survivors have just reached the safety of our transport. Keep them coming. Found you. General Sargas идва за мене или тебе се покуда също? За мене също. Къде е то? Know you're ready to keep moving. Not even D'Artagnan will keep
you save. The infestation is growing more aggressive with each passing minute. Head to extraction when you can no longer guarantee the crew's safety. More survivors. Keep them safe. That's nothing. A group of survivors has escaped. Чуваш ли, Вале? Да, бе, давай. Няма какво ги чека. Ето, това е идеята. Пълняваш докато не ти даде да си ходи. Край. Чуваш колко ми си имаш да изпълняваш? Състава беха 9. Може още 9 мисли, така ли да го разбирам? Още 8. Майко. Ти си ги изпълнявал без мен. Ми не, това е... Това не са някакви мисии, които са специално за това. Просто това е когато играехме, просто аз съм бил на по-различни мисии от тебе. Там ходим. Ама не знам само защо... Survival Infestation, не знам защо, ама такова... И ми дава и Rockin' the Relic. Ги правя. Положение, че нали ги изпълнихме с тебе всичките. Нямам си ни идея, брат. За какво инфестейшн? А наши? Дава. You must provide cover for a lone tower. Set off the alarms and keep the infested busy. The infested are releasing toxic spores into the area. The emergency life support I am delivering is your only chance for survival. Wow. Look for personal life support modules dropped on enemies. To the area. Activating it will buy you more time.
Life's incoming. Life support has a problem. The raid is off to a successful start. When you are ready, go to extraction. Това не е сериозно, аз бях тук допреди малко. Имам фрелин тече. Айде, наш хората са една фаза. Thank you.
Operator, are you enjoying the view? The system continues to fall into chaos. Check navigation for active invasions. Заклям се, гъза ми се завари за този за то стол. А на какво отиваме са? Правиме тази. И? Че ще ставаме утре други. Утре. Ще ставам уникла, бра. Не, не, че аз съм почивка утре. Да, бе. Аз казвам, че аз ще ставам уникла. Това какво е? Екстерминейт корпус. Корпус. Well put together, operator. Now get out there and cut down the and make the Lotus proud. От 3 до 8 левел са. От 3 до 8 левел са. Екстерминация. Ти че умрат бързо. Ехе!
Look. Телепортация ли? Eliminate all corpus threats. Тиснеш два пъти Shift табата и направо се портваш. Това е нещо ново. You have broken their ranks and they are on the run. Another successful mission. Extraction. Това беше бързо. Оти че легаш? Е, утре кажи какво е, само с ластаки, мастаки. Добре. Че завалията. Е, то ще стигне май утре. Е. Оруб Фалис. Попрошу.